Снага. Там отдавна живела сама, жестока, но прекрасна, красивата жена. Нощем в мрака, в пледна самота, аз чакам да я видя, но не чака тя, но не чака тя. Достатъчно било за високото стъкло, да застане тя, за да я видя аз. Тя със своя странен поглед е могла да превръща хора във вещи със сърца. И ето, аз съм тук, рубинената кула, превърнат съм в кристално огледало, безропотно стъкло. Достатъчно било, като алмаз и стъкло, се огледа тя, за да я